Това е за теб. Да изчистиш ума и нервната система. Под влиянието на стрес, лошо хранене, заседнал начин на живот и замърсена околна среда, тялото ни започва да трупа токсини, необработени химични вещества, които пречат на нормалното му функциониране. Представете си миг на пълно спокойствие, момент, в който тялото ви се освобождава от натрупаните тежести на ежедневния стрес, умът ви се избистря, а душата ви отново намира своя вътрешен баланс. Тази процедура предлага нежност и мекота. В терапията се използва топло сусамово масло и специална смес от аюрведични билки. Терапията не просто прочиства, а възстановява естествения баланс на лимфната система, което е ключово за цялостното здраве. Освен това, тя въздейства не само на физическо, но и на психоемоционално ниво. Това е за теб. Когато искаш да освободиш дълбокото телесно напрежение, схващания, стегнати мускули, умора и стрес. Пълно рестартиране на тялото отвътре и отвън. За повече информация вижте линка в биото. Посетете страницата и си запазете час за Grandmaster Therapy.